Омуртак е български владетел, син на Крум, и управлява България от 814 до 831 година. Той наследява държава, която е поле на много тежки войни и враждебни съседи. Най-важната стъпка, която прави Омуртак, е да сключи 30-годишен мир с Византия през 815 година, което дава възможност на новият владетел да се справи с настъпилата децентрализация след смъртта на хан Крум. Българският хан предприема поредица от реформи, които да укрепят властта му. Разделя страната на 10 области начело, на които поставя назначени от него управители комити. Също така започва и гонения срещу християните. Най-значителният принос на хан Омуртак е строителството и възстановяването на Плиска, която е опожарена по времето на Крум. Омуртак опасва града с здрави крепостни стени, издига голям и малък дворец, нови храмове, домове и административни сгради от камък. Той умира през 831 година и е наследен на престола от третия си син Емаламир.